Има ли кранче? Тук няма, тук е директно. Тук има две кранчета. Тук сигурно има две туалетни. Тук кранчета няма. Имаме кранчета още. Има, аз едните съм ги махал. Това цялото се сменя. Тук имаш още едно. Има този етаж. Друго има ли тук на този етаж? Не, само това. Само, че там нямам такова. Това се бои при нас. Само че аз не би препоредил всичкото. Тук не би трябвало да имаш проблем. Защото служих и бойлер. Тия нови ли са? Да. Добре, тия не ги сменя. Ако ще купуваш, купувай от тия италиански да не... Не беше купува. Това е ясно. Защото ми писна, че... Там няма, нали? Там имаше една мивка, само че мога да е заключена. Да. Не, добре, няма че. Същата схема. Не, тук няма. Има ли? Директно от стената, значи тук не виждаш. Тук имаш пак бойлер. Окей. Две мивки изпод две. Писуара. И още една от тук. Плюс... Ето всъщност долу и също тук невероятно. Две мивки изпод две. И... Да, това къде го правим също вчера. Значи това не се бори, това няма нищо. Нали само тази беше? Тук нямаше. Там от това помещение имаха ли тяхна? Не, значи тук са... Тук имаме сигурно две. Да, тук има две. Това имаме тук. Две, четири. Един писуар затапен. Що е затапен? Защото не работят, не се ползват. Не искате да се ползват? Или? Не знам дали искате. Ще искате ли? Мисълта ми... Не ползвам, така че... Да, разбирам, ма ще искате ли да знам дали да предвида механизми за... Трябва да се питате горе на ръководството. Влезе дама. Извинявам се. Не знаех. Взима още една жена вътре. Аз няма да влизам вътре. Просто гледам колко са точките, така че няма проблем. Тук са 3. На този етаж това ли е? Друг санитарен възел, нещо, нитки. Няма. Нататък няма нитки. И там няма. Всъщност не знам, има един бойлер някъде. Къде? Ако това е... Има, да, и там ще сменяме. Има значение. Ето. Али това не се... Кранчета. Ай, как е запутан гадно. Добре, окей. Това е, нали? Да. Добре, отивам горе. Четвърти. Мисля, че имаше една туалетна тук. Да, ето я. Сега като долните. Тук бойлер няма. Тук нищо няма. Така, значи тук имаме две мивки. Един писуар. Един кенеф. Тия две кранчета. Плюс още две мивки. И един кенеф. Добре. Колко кранчета такива са навсякъде. Бях навсякъде по етажите. Тук имаме две. Плюс туалетна. Само секунда. Две мивки. Две туалетни. Окей. И какво имаме тук? Две мивки. Две туалетни. Два писуара. Добре.